Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Бама Пой, както виждате, днес играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играме едно състезание, което се казва Extreme High Leg Jump, защото има един просто огромен скок, който е над 1 езеро. И така, аз ще играя, още сега ви казвам. Виждате, джойнали са разнообразни хора. Ники Немар отново е тук. Единствено, той мисля, че е от друг клан, да. Друго крю да е. Изключили сме късъм ви хайкалите, защото... Нямаме къста мадъра в момента, къде съм спал над господи мили. Да се огледам наоколо. Да, избери адъра. Да, знам, защото има скок. Дори да е само един, добре да съм с адъра. О, не! Не залага нищо според мен. Така, просто няма смисъл. Да, няма нищо да купувам. Имам 300 ги бомби. Вау, добре. Нищо 30 купувам. Ще ми стигна, да, няма да ги ползвам. Една обиколка е. 3 мили нещо е. 3 мили и 40 няколко, мисля, че. Добре, дал хреди. Сега да видя срещу кой си справя. Кристиан, Алекс, Ники Немар, БГ Льов. Чипс. Добре, можете... Знаеш това чипс ли се чете ли? Чип. Не знам. Боте, Пловдив. Някой вас мога, може да се чуде защо Асен играе. Защото има някакъв бък. Не може. Пише ни, че е офлайн. И не може да го добавиме, да го поканиме. Не знам защо. А ние сме приятели. Един вид не сме приятели. Не знам защо. Някакъв тотален бък е станал в играта. Те сега могат да взриват още от началото. Ти си наотпред. Да, знам. Това е много гадно. Понякога е гадно да си наотпред. Добре, някой веднага започва да спектейтва и станахме 8 човека. А то колко беше макса на това състезание? Не знам, не видях. Уепан си небъл. Добре, сега ще започва да ме гърмат. Аз не мисля поне да сега да вадя оръжията, няма смисъл. Опа, ето го и скока, ето този скок трябва да го мина. Не, защо? Добре, мисля, че е време да започна и аз малко да играя подло. Лошото е, че съм малко крив. Това е малко лошото, добре. А е най-тъпото, че малко по тъп начин се превключват. Не! За малко да се гръмна. Май по-добре да спра да си дай да си изхарча и... Последната стики бомб и да приключвам с това стреляне, защото доста се разсейвам с него. Не чак толкова лесно. Уау! Не, шит, някой ни беше закачил на нас. Добре, аз този човек го познавам. На шеста позиция си човек. Шит. Е, вече съм на пета. Не, няма що. Къде трябва да се приземя? Не, не... На втора беше, ако не беше видял. Направо ще се гръмна. Направо ще се гръмна. Как не успях? Ако бе... За второто човек е по-бързо, трябваше него да изберем, според мен. Да, но това не може да лети. Е, сега трябва да направя. Направих го. Yes, хвана. Е, ама съм на шеста, shit. Това е тотално. Седма. Е, стига бе, наистина ли? Добре, тотално се излагам. Е, стига да е, веднъж! Те така са го направили тънко. Добре, защо си лезе от колата? Откъде раздам? Ай, това е малко тъпо. Трябваше да се го настроят на класическо състезание. Аре бе, къде тъпия стики бомб? Подминах го първия път. Е, те луди ли са? Това как да го хвана? О, те си имат буст. Това не е често, някой звани май стики бомб, не съм сигурен. Защо не мога да стая от колата? Май трябва да се хвърля преди да скоча. И това ще направя сега. Преди да... Не, има буст този път, ама... Обърках копчетата. Е, хвана го. Хвана го. На четвърта позиция съм, супер. Махни се тъп камък. Как го хванах точно на... Е, този камък направо... Не, махнете се от мен! Добре, какви са тези малки камъни, дето не мога да ги мина? Не! Някой се опита да ме... Да се качи върху мен направо. Добре, някой финишира ли, понеже аз не забелязах. Фокусирал съм се върху играта. Дай, колко съм се фокусирал, ви може да ми кажете. Нямам повече стики бомбс. А, имам бе. Бо, ужас. Той си... Не! Ники Немар, защо? На пета позиция съм. Добре, аз не съм много свикнал с стики бомбс и не знам точно на земята, не ги виждам. Тези от вас, които играят повече с стики бомбс, знаят как изглеждат на земята.
Аз изобщо не ми направи впечатление, че има стих бомб на земята. Добре, тук сега малки неравности, но се справих по някакъв начин. Поне сега съм си на пета позиция, малко гадно. Но всички знаят, че мога да се справи много по-зле. И по-добре можех да се справя, ако... Доста по-добре. Ако бях скочил първия път във водата и ако... И те, ама те първия път те взривиха, човек. Няколко път ме взривиха, от началото не си спомням точно какво се случи, някой бутнали ме или не. Така малко гладко. А и това не е най-доброто тресе, върху което може да се кара с Адър. Това е все пак горе-долу оффроуд. Добре, вече двама финишираха. На първо завърши... Добре, моят приятел... Чипхс... Или там как се произнася. Няма ес, но... Не знам. Няма да го произнасям. Добре, третият финишира... Добре, тук на косъм. Трябва да стана разноглед, за да гледам къде карам и да виждам кой финишира. И да използвам тики бомбса както си трябва. Трябва да стана разноглед обаче. Добре, този там. Не, този... А, не, явно трябва да се обърне. Какво се случи? Не, защо? DNF ще сме, аз си казвам. Аз няма да съм DNF, ти казвам. Давай кола! Тъпа кола, давай! Моля ти се, не ми причи! Господи, 7, 6, 5, 4... Не съм DNF! Няколко беше те взривил! Не съм DNF! Какъв късмет! Пета позиция! Ужас! Срам ме! Пета позиция, 5 минути! Добре, да е още едно състезание, ако искаш да изиграм. Ами искаш този път аз да го играя. Добре. Аз достатъчно се изложих просто. Не, то се случва по принцип. Чипикс, според мен се чете. Ако хикс накрая не се чете, чип... Е, да не се чете то. Еми има хора, които така си го пишат, например Awake, той Awake DX накрая. А това DX не се чете. Добре, обаче няма състезания. Refresh. Добре, дай ако искаш джойстика на мен сега. Заповядай. Добре. Пак няма. Има. Това... Мотори. Не това, бе. Не това е с мотори, бе, човек. Е това отясно, дето е без картинка, имах предвид. А това с лабиринта, какво ще стане? Е това с... в лабиринта ли е? Не знам, ама на снимката това беше. Аз мисля, би трябвало да има чекпоинт, така поне мисля. О, ако само е плъбвиди. Аз с гули, човек, защото с мотори. Аз това не ще спомням да сме го играли. Може да сме го играли, но не сме снимали. Или твърде отдавна сме го играли, сме забравили. Да, аз исках да е с коли, човек, с мотори нещо не си играе. Е това с мотори ли беше? Май да. Поне да. Аз видях мотор, колко лево, да, байк рейс е добре. 2.33 мили... Доста дълго изключи късъм вихакалите. Clear... Трафик махай. Оф... Директно пускам, а? Да, аз мисля да чакаме. Ще бъдем 9 от 16. Доста хора сме, не мисля, че е малко. Като цяло виждате... Нашето крю преобладава. Само двама човека, дето не са от нашия крю, от нашето крю. Това е хубаво, че нараства все повече и повече. Вече имаме 69 човека или 70, не съм много сигурен, не съм гледал. Директно преди, не знам, може би 6-7 часа. Розов ще съм. Само за това ще си розов, ще пожелая да си DNF. Ужас. Дано Господ чуе моите молитви. Да съм DNF, ти добре ли си, бе? Е, не, по принцип, Господ не чува никаква моя молитва. Това дето съм се молил. Доне поне това дано чуе. 45-80 човек, майко мила, ние ще ги тупнеме 200, аз си казвам. Дай по-добре вече да ни играме състезания. Или по-добре да почваме клиповете от състезанието. Това да не се вижда. Добре, ето сега... Ело така да започваме. А, някой е взел кросов мотор. Не му завижда на този, дето е с кросовия мотор. А ти също видя ли каква е картата? Не. Еми... така че може би човека не е... Ма, според мен е то... Повечето са с... пистови, така че... дигай назадна. Така е по-бърз мотора. Какво е това? Какво беше това? Ето, Господ, майче, молитвите ми! Ето! Сега се съм виновен, човек.
Е, защо точно тези молитви ще чуе? А не тези, които, например, да ходя на луната, да плувам и да не се давя. Истия глупости. Това съм си го пожелавал още от детската градина. Да мога да ходя по вода, да летя. Да ти имам пожеланията. Е, какво очакваш? Пожеланията да е аз пък пожелание. Е, това бях в детската, какво очакваш? Вред, надявам се тук някой да изсвръкне. Да, например ти за малко ще да го направиш. Какво очакваш, когато съм бил на 8 или 7, да съм си мечтал? Да и откъде аз знам? Телефона звъни, нали? Да. Този път сме го включили на вибрация, за да не се получава такова тъпо прекъсване. Добре, сега на четвърта позиция имаш шанс. Добре, може би хората само заради това нещо са сложили кросовите мотори. Оу! Е, сега оставаше пак да умре направо. Дразни ме как вибри... Е, не! Е, не! Това на трета позиция. Добре, здрасти! Довиждане. Добре, той ще бута само да ти кажа. Той не от хората... Дай ме свръкне тука. Той не от хората, които ще ни щади, така че... Знам, че когато прави нещо срещу нас, се спуква от смях, затова си трая да не направи нещо. Добре, в момента си на втора позиция, браво. От девета позиция на втора. Е, не съм ли про човек? Не. Напротив. Добре, това е единствената сила на тебе, състезанията и горе-долу дедмачовете. Ама дедмач на GTA, иначе на CS, знаеш, че ще спукам. А, финишът е пред теб. Честита втора позиция. Е, не съм ли про човек? И за се бъгнеш и пропаднеш под мост. От девета позиция бях на последно място и завърших на втора позиция. Поредно доказателство, че никога не трябва да се отчаивате и да... Левствате. Като лев. Като да, излизат от играта. Да, като че ли прохранах тези двама човека, не теб. Ужас. По-скоро този, да, този другия може би ще финишира. Да видиме. Да, той финишира. Съжалявам. Той човек ние затваряме, сега той ни го зачита като загуба. Смисъл, в статистиката ни се води като загуба, не като... Да, това е много шит. Това е тъпо според мен. Трябва да го направят като топ 10. Някаква... Не, някаква графика, човек. На първа позиция колко пъти си бил, на втора колко пъти си бил, така ще, според мен ще бъде по-интересно. Да. Обаче па от една страна това ще бъде малко, не знам, тъпо ще изглежда сигурно, защото до 16 позиции трябва да го направят. Това трябва да е цяла таблица. Да го направят, например, да, първо, второ и трябва не, да... първо, второ и трето място само. Не, няма смисъл да го направят другите. Смисъл все едно като някаква игра, като на Дота, как е профил. Цъкаш на някой профил и да му виждаш, сеш се, какви трофеи има. Не знам, е така един вид. Да, аз ти казвам, по-добре ще бъде, ако го направят само първо, второ и трето място и така. Добре, това беше всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля ви харесайте, оставете по един коментар, моля ви за наш канал. Бори и чак с нас и имаме следващия клип. Чао!